Това са Ицо и Иво. Двама българи, които през октомври и ноември миналата година се впуснаха в едно приключение из мистичния Иран, изминавайки безпроблемно 12 000 км с тяхното Audi A3. За един месец те успяха да покрият сухите полета на централен и западен Иран, да преминат през кипящия от живот Техеран, за да стигнат до Персеполис, древната столица на Ксеркс. 12 000 км из Азия само за месец звучи наистина внушително. Но как ви звучат 1000 км за по-малко от едно денонощие изпет от най-живописните проходи в България? Според Google ще са необходими приблизително 15 часа за избрания от нас маршрут. Според нас, това е предизвикателство, което не може да не приемем. Ето така започва нашето приключение. А когато разполагаш с под 15 часа за него, време за губене няма. Или пък има. Часът е 10:20 и до тук сме минали около 50-60 км. Очакват ни още 950. Не са малко. Малко като във филм на ужасите се опитаме да минем през затворен проход. Той и пътя ще е като във филм на ужасите. Все пак ще се пробваме. Часовникът тиктака, а километрите не минават под гумите на А3. Поет. Минахме през Златишкия проход, за да стигнем до Български извор. Развалихме търговския външен вид на колата. Така, часа е 1:27 и сме изминали 130 км до сега. Остават още около 800. Няма, свършва пътя, има сняг. Може би има причина този проход да е целогодишно затворен, но просто не можахме да я открием. От друга страна, опитът за минаване през прохода Троян Карнарен ни доказа, че винаги трябва да имаш едно на ум, когато ти кажат, че пътят е почистен и проходим за леки автомобили. Няколко часа по-късно, ето ни пред руската църква в град Шипка. Стигнахме до Бузлуджа и след като се насладихме на гледката от тук, продължаваме надолу. Дойдохме от Шипка до този велик монумент. Партизани няма. И въпреки, че нямаше партизани, емоции на пътя не липсваха. Набързо си спретнахме собствена Audi версия на рали Твърдица Елена, само че в зимни условия. Преминахме Еленския Балкан и сме малко преди Твърдица. Спряхме да се насладим на красивата гледка. Града е в нозете ни. Забравихме броя на километрите. Изгубихме го. Изгубихме го, да. Какво постигнахме в крайна сметка? Доказахме, че България наистина е територия на Клатро.